Увереност, че България и Румъния ще бъдат приети в Шенген, изрази министърът на вътрешните работи Калин Стоянов след срещата на вътрешните министри в Брюксел. Очакваше се, че днес ще се гласува присъединяването на двете страни в общността, но поради ветото на Австрия и Нидерландия единствено беше обсъден напредъкът. А според еврокомисаря по вътрешните работи Илва Йохансон, проучвателната мисия в България е донесла, цитирам, успешни резултати. Австрия все още твърдо се противопоставя на дългоочакваното присъединяване на Румъния и България към Шенген, като твърди, че зоната без паспорти трябва да стане по-добра преди да стане по-голяма. Тази недвусмислена съпротива е добре документирана през последните години и отново беше изразена днес преди срещата на министрите на вътрешните работи в Брюксел. Трябва най-накрая да постигнем напредък в защитата на външните ни граници. Това означава да постигнем по-добри технически резултати, но и по-добри правни резултати. Подобряването в правно отношение означава и бърза процедура на границата. На срещата присъстваше министъра на вътрешните работи на България Калин Стоянов. След събитието той изрази оптимизъм, че България и Румъния ще станат част от Шенген до края на тази година. Както казах, оптимист съм от срещите, които проведах днес. Не беше само с нидерландския колега. Трябва ясно да заявим, че през следващите дни и седмици предстоят много активни разговори по отношение на това дали България ще бъде приета в Шенген, но още веднъж казвам, че аз съм оптимист. Може да очаква. Липсата на промяна в позицията на Австрия принуди Испания, която е ротационен председател на Съвета на Европейския съюз, да промени дневния ред на заседанието по вътрешни работи. Преди това страната беше заявила, че на заседанието на 5 декември ще се проведе гласуване на молбите на Румъния и България за присъединяване към Шенгенското пространство. Нидерландия също обаче се противопостави на присъединяването на България поради опасения, свързани с върховенството на закона. Амстердам обаче е в разгара на преход във властта след изненадващата победа на крайно дясната партия на Герт Вилдерс. От друга страна, европейският комисар по вътрешните работи Илва Йохансон заяви, че неотдавна изпратената в България мисия за установяване на фактите е донесла, цитирам, наистина успешни резултати. Неотдавна имахме проучвателна мисия в България, която беше наистина успешна. Така че ще използвам тази възможност, за да разкажа колко добре са подготвени България и Румъния да се присъединят към Шенген. Имам за цел да вземем това решение още тази година. Йохансон добави, че Европа е изложена на повишена терористична заплаха поради войната в Газа. Тя поясни, че заради тези заплахи ще бъдат отпуснати допълнителни 30 милиона евро за защита на ключови обекти.